Мазир Суа отляво. Ще получи подкрепа от Александър Василев. Мазир Суа влезе навътре и предпочета да смени посоката на нападение. Е бразилецът от Светослав Ковачев, за това обръща. На фронта на нападение Спас към Мазир Суа. Може да играе 1-1. Мазир Суа навлиза в наказателното поле. Да подреди бранителите пред себе си и да има най-добро разбирателство с тях. Стигна се все пак до удар при тези битки в наказателното поле. Мазир Суа е за топката. Ето го и неговото изпълнение. Добро подаване, стига се и до изстрел на Пабло Гарсия. Мазир Суа е за топката за статична ситуация, при която Черноморе може много бързо да върне равенството. Ето го изпълнението и Матеос Машадо със втори гол. Изравнява резултата буквално секунди след като Ларда се зарадва изключително бурно. Запълният обрат идва и мигът на върхово разочарование. Великолепен пас от Мазир Суа, асистенция. А ето и отново подаването около точката за изпълнение на Дуспа. Бе насочено то. Матеос Машадо се извиси. През октомври месец Черно море и Ярда завършиха при равенство 1-1 в ответния сблъсък. На 3 май пък резултатът беше какъвто и сега 2-2. Възможност за Черно море. Топката минава в страни от вратата. Мазир Суа сега. Хубав удар на Мазир Суа. Петър Дебърлиев се намеси. Мазир Суа, страхотна техника на Мазир Суа. Хубав удар, но... Задачата пред тези хора да пътуват поне два пъти в месеца, за да наблюдават отбора от своя град в елита. Не успя да си спре топката, което донесе тъч за Черно море. Суа има пространство пред него, комбинира с Атанас Илиев. Изваден от наказателното поле Наско Илиев в тази ситуация, трябваше да центрира. Бившият футболист на ЦСКА 1948 е изключително сложна. Шанс обаче за Патрик Улан на крилото. Срещу него Живко Атанасов. Улан реши да премине покрай него, успя да го направи. След това неговото подаване обаче бе разгадано и топката е изчистена. Мазир Суа. Карвало. Бързо моряците отнеха топката. Това изглежда обещаващо. Не се разбраха в първи момент Алекс Фернандес и Атанас Илиев, кой да играе с топката. Това е отбелязани от двама души. Матеос Машадо и Атанас Илиев, след като и в днешния двубой централният нападател се разписа. Към вратата на Черно море. Мазир Суа сега има възможност и да отправи удар. Шут, спасяване на Янко Григиев. Още един шанс и страхотен пропуск. Този път Матеос Машадо от няколко метра не успя да оцели вратата на крилото. Така че може би те има как да са жокера на Черно море. Шанс за Исмаил Иса. Той обаче не успя да се превърне в жокера. Стана въпрос за малкото фалове, които прави отбора на Крумоград до този момент в шампионата. Шанс обаче за Черно море. Дали резултата няма да стане и 3-1. Възможност. Василев с трето попадение. Златев всъщност бе това. Николай Златев още една от резервите. Прави резултата 3-1. Черно море ще спечели този двубой. 3-1 за Черно море срещу Крумовград. Както Велислав Василев, така и Златев. И докато при предишния гол на Черно море имаше малка доза късмет, тук Фернандес. Том Василев, добре се получи комбинацията между двамата. Мазир Суа! Много хубаво изпълнение, но над вратата премина топката. Суа. От границата на наказателното поле с техничен фалцов удар. Мазир Суа. Центриране е към Атанас Илиев. Добра намеса на вратаря на Етър. След това удар на Александър Василев. Разполага двата отбора. Сега шанс за отбора на Черно море. Ще успее ли Мазир Суа да се разпише? Не, защото Мартин Величков спаси Ай от съдъна и засада. Влезе да помага на своите съотборници в дефанзивен план. Шанс обаче за Александър Василев.
Мазир Сула ще опита удар. Шут на Мазир Сула на сантиметри от страничната града. Димо Бакалов с добра игра между двама. След това обаче Исмаил Иса успя да отнеме топката. Николай Златев. Още едно центриране. Удар с глава над вратата. Между двама не успя да продължи с рейда си. Нарушение на Мазир Сула, може би малко поизнервен от многото пропуски, което пък му донесе жълт картон. Между двама не успя да продължи с рейда си. Нарушение на Мазир Сула, може би малко поизнервен от многото пропуски, което пък му донесе жълт картон. Всъщност не, Цветомир Панов връща топката към Мазир Сула, който тръгва да се надиграва един на един и центрира в крайна сметка Греда. Прекрасно центриране от страна на Мазир. Славия пък успее да вкара напрежението в защитата на Черно море, както направи в края на първото полувреме. То сигурно ще има доста работа за Росен Стефанов. Мазир Сула. Подаване наляво към Матеус Машадо. Изпреваря на Матеус. Лидер във временното класиране към момента. Тима на Илян Илиев е втори. Защото е с мач по-малко спрямо Локомотив Пловдив. Мазир Сула. Възможност за домакините. Не точно. Футболистите на Нестор Ел Маестро в единоборствата. Мазир Сула на границата на наказателното поле. Подава в наказателното поле, където Панайотов стреля с глава. А преди да седне на пейката срещу Лудогорец, бе ключова част от Черно море в първите пет кръга. Именно тук към него бе насочена топката. Все пак Александър Василев към Мазир Сула, чието изпълнение е много неточно. И най-дългата си серия срещу този съперник в българския шампионат без отбелязано попадение. Това може да се промени още сега в случай, че Мазир Сула бе по-убедителен в своето изпълнение. Опита се да обърне фланга на нападението. Сгреши Мазир Сула. Атака отляво за моряците. Мазир Сула с много пространство. Може да стреля Сула, спасяване. Исмаил Иса с възможност. О, какъв пропуск!